Здравейте, хора! Един човек ми сподели, че е работил с инфлуенсъри в неговия бизнес доста време и е намирал успехи, но дошъл момент, в който решил да не пръска повече пари за инфлуенсъри и да работи сам, но се е случило така, че всичко се е сринало, защото той не е имал изграден личен бранд. Изводът от историята е, че в днешно време това е най-важният актив, било то да бъде започнат и по не най-перфектния начин и по по-простоват и човешки начин. Въпросът е да изградите доверие и връзка с хората, които ви гледат и вашата аудитория. Така че може да започнете просто като се снимате, като изразявате вашето мнение, бъдете искрени, честни и най-важното да не сте перфектни. Това е. Защото когато работиш с инфлуенсъри, те са перфектни, правят всичко както трябва, до голяма степен, но хората не го оценяват това, защото когато вие бъркате, правите грешки, те виждат истинското във вас и ви се доверяват и искат да имат взаимоотношения с вас. Успехи!